Европейската комисия и Европейския парламент призоваха държавите членки на Европейския съюз, които не са ратифицирали Истанбулската конвенция, да го направят колкото се може по-скоро. Това стана по време на дебат в Европейския парламент в Страсбург. Всички държави от Европейския съюз са подписали конвенцията, но до сега 17 са е ратифицирали. Сред държавите, които все още не са е ратифицирали, е и България. След 15 годишна възраст, всяка трета жена в Европа е била обект на физическо или психическо насилие. 55% от жените са жертва на сексуален тормоз. Насилието над жените е погазване на правата на човека. През юни 2017 година решихме да подкрепим Истанбулската конвенция на Съвета на Европа, да обявим 2017 за година на борбата срещу насилието над жени. Комисията иска ратифициране на този документ, колкото се може по-бързо. Истанбулската конвенция защитава жертвите на насилие въз основа на пола. Всички държави членки на Европейския съюз са подкрепили и подписали конвенцията. 17 държави вече се е ратифицирали. В някои страни обаче има възражения, чуват се подвеждащи и неверни аргументи в обществените дебати. Има претеснения за превода на английския термин «джендър», както и това, че ратифицирането на конвенцията ще принуди държавите членки да признаят еднополовите бракове и да дават статут на бежанци на лица, които са трансексуални или интерсексуални. Нека бъда много ясен. Целта на конвенцията е да се бори с насилието срещу жените. Няма никаква друга скрита цел. gender based violence